Анита, преди известно време те преглеждах. Да. Открих, че имаш камъни в злъчката. Да. Знаеш ли? Не. Никой не ти каза? Никой, не. Казах ти, че имаш увеличен черен дроб. Да. И това не го знаеш? Еми не, даже не повярвах и на другия ден отидах и си направих изследвания на кръвта и урина. И изследванията след обяд бяха готови и отидохме да ги вземем и казаха лекарите, че действително имам увеличен черен дроб. Което аз не вярвах. Да. И затова отидах да си направя изследванията. На практика се оказа, че съм да. Да, да. А камъните от злъчката, какво става? Еми, изхвърлях ги още от на първия ден след четвъртата чаша, на третата чаша. Значи започнах да ходя до тоалетна и почувствах, нали, болки стомаха, обаче като отидох да видя, оле, и 3-4 бях изкарвал. Още на третата чаша на първия ден. И на втория ден вече започнах да изхвърлям така големи. Първия беше такъв голям. 2 сантиметра е това? Ми, не знам. Не знам, аз си нямам да представям, нещо и такова беше първия голям. После имаше 3-4 по-малки и вече през нощта с цяла нощ не спах, понеже от самите билки получаваш разстройство и се чистиш и много, много изхвърлих. Имаш и зелени, и по-тъмни, и гладки, и всякакви. Да. Значи, да. И тая диагноза беше права. Да, да. Добре. Много ти благодаря. И аз на вас.